Господин Генчев, какво не достигна на Левски, за да спечели този двубой? Какво не направихте футболисти от отбора, за да вземете тези точки според вас? Най-важното ни не достигна, не успяхме да отбележим гол. В такъв матч, когато играе срещу добър отбор като Спартак Варна на неговия терен, изключително важно да бъдем доста по-активни в атака, по-комбинативни, за да може да създаваме голове положения, които да реализираме. Днес имахме няколко ситуации и 2-3 положения, които евентуално можеше да реализираме, но като цяло играта ни в атака днес не беше на нужното ниво. Съжалявам, че втори пореден матч като гости не успяваме да отбележим гол. Нещо, което беше в началото на първенството доста силно при нас, успяхме да отбележим доста голове с хубави комбинации. Днес тези неща не успяха да се получат и най-нормалното нещо е при такава игра от наша страна резултата да е равен. Въпрос, колега. Аз много закъснях, извинявам се. Доволен ли сте като цяло от отбора си? Като отношение и старание за изпълнение на задачите, особено в дефанзивен план, не мога да имам забележки. Имаше коренна промяна от матча с Хебър, но поведението ни във фаза атака, комбинативността, спазването на позициите, които искаме и комбинативността са далеч от това, което футболистите могат и показаха в началото на първенството. То е видно за всички и от това не сме доволни. Играта ни в атака не беше под нивото, което можем. Може да кажем, че Левски търси баланса. Предния матч игра по-колебливо защита, днес път не се получиха нещата в атака. Най-нормалното е нещо в един период в първенството да има някакви проблеми, тъй като освен, че взимахме доста нови хора, сменихме системата на игра. В началото, още в началото на първенството, когато футболистите бяха под по-голям ентусиазъм, може би концентрацията беше на по-високо ниво тогава. Нещата се получаваха лесно. Трябва да отбележим, че във всеки един от другите матчи ние рано успяхме да отбележим гол. Или когато Локомотив София ни вкара бързо, се върнахме в матча с изравнителен и втори гол. Това са изключително важни неща. И днес щеше да е така до момента, в който отбележим гол. Ако бяхме отбелязали първи гол, след това щеше да стане много по-лесно и за нас и по-трудно за противника. Но ние трябва да се нагодим на този начин на игра, защото 90% от отборите ще играят така срещу нас по-дефанзивно, ще чакат контратаки и ние трябва да намираме пространствата в загъстена защита. Това става с комбинативна и бърза игра. Въпроси, колеги? Дарик. Господин Генчев, три поредни мача заложихте на Тържото Дуло, Александър Колев и Мустафа Сангаре. Не паднаха много голове. Мислите ли да пробвате нещо друго или смятате, че това е рецептата, така да се получи нещата на дългосрочен план? По принцип ние избираме титулярния състав според това какво футболисти са показвали в предходния матч, в тренировъчния процес, според противника. Много са нещата, които анализираме преди да определим титулярния състав. Сангаре беше в много добра форма, той сега не е в лоша. Виждате, че не всички опасности бяха свързани с негови действия. Дава ни изключително голямо присъствие в наказателното поле, но за да се отбелязват голове не са нужни само двама добри нападатели или един нападател. Нужна е отборна игра и добро изнасяне на топката, добри ситуации, които да се създават за нападателите. Така че за да вкарваме голове е много важно как играе халфовата линия и халфбековете, за да създават голови положения. Нападателите са там да реализират. Те не могат сами да се. Не винаги могат сами да се създадат положения и да вкарат гол. Въпроси? Последно, поне хващам се за последния ви отговор, който сега дадохте. Два пъти завъртяхте вътрешните офанзивните халфове. Днес започнаха едни, влязоха другите като резерва. Споменахте и халфбековете. Там ли трябва да се търси проблема, че Левски не успява да реализира в последните мача, както в първите? Много е важно да имаме различни футболисти, които успяват да отбележат гол. Видяхте в първите матчи, освен нападателите, някои от халфовете, халфбек отбелязваше гол с хора, които излизат от различни ситуации на голови положения. Това е много важно. Трябва да бъдем разнообразни и всеки един футболист, особено от офанзивните, трябва да излиза на голова ситуация, не да се задоволяваме само да играем с топката на крак и да разиграваме, а трябва да атакуваме смело вратата. Затова там в момента все още търсиме точния баланс. Да, ще имаме приятелски матч следващата събота. Има много неща, върху които трябва да работим и може би тази пауза идва точно на време. С кого? С Ботев, врата ще играе.